поне те клончета са много малки, като дървирам, има опасност да ги чука. Много са. Ще видим някой да останем да стане малко, но за да изглежда още сега завършен цяло, ще ги оставим. Принципно, с течение на времето, порасна част от тях ще отпадне. И сега не мисля, това е първо правилно. Може да бъде професионално и перфектно направено. Иска си време. Всичко това иска време. Така, след като долу-горе мисля, че съм го направил вече, всичко, което е отдолу, трябва да се махне, за да може бонсая да клона да изглежда като туфа, всичко да гледа надолу и да се покаже долу клончето, старото клонче. Така изглеждат боровете и ни целта ни е тук да имитираме нещо такова. Да. Как ми трепери ръката. Направих пълна каскада, да го работя по-лесно, но той пак се опъва. Сложи.